Краставиците си мислят, че са важни, докато са зелени и свежи. После ги метнеш в буркана и изведнъж стават звезди на зимата. Хрупнеш една и настроението ти се оправя побързо от заплата на първо число. Вземаш дребни краставички, колкото по-дребни, толкова по-нагли. Миш ги така, сякаш ти идват гости. Редиш в буркана копър, чесън, черен пипер, морковче и дафинов лист. Дафиновият лист е задължителен. Баба така казваше, а баба не се пита защо. Правиш саламура на око. Вода, сол, захар и оцет. Бъркаш, докато ароматът не започне да ти чисти греховете. Оставяш да поистине, да не шокираме краставиците. Заливаш догоре и пускаш една капчица олио за красота. Затваряш и вариш малко, да минат през огън и вода. Прибираш ги в мазето. Царството на буркани, паяжини и дядовите църволи. Първата седмица само ги гледаш. Втората вече очакваш сами да се отворят. Киселата краставичка не е гарнитура. Тя е характер и тест за зъби. Спасение за всяко мазноядене от тука до края на света. А ти, още ли си правиш буркани или купуваш уж домашни от супера?